Вие гледате част 4 в поредицата видео, в която ви показваме реални възможности, с които вие да изкарвате пари с видеообработка. В днешният епизод отново ще ви покажа 5 конкретни работи в платформата Upwork, с които може да правите пари. Да започваме. Първата работа, за която ще ви разкажа, създаване на видеореклами в Facebook и TikTok. И скролвайки много набързо надолу, виждаме тук бюджета е $1000, търсят експерт и даже последното им изречение е такова, което казва да не пускаме нашето предложение, ако ние нямаме сериозно отношение в видеообработката. Естеството на работата е, че ще работите с няколко бранда на всяка седмица, като ще правите най-различни креативи за Top of the Funnel, Middle of the Funnel, Bottom of the Funnel, което ще рече примерно различни реклами за събиране на трафик, ако става въпрос за Top of the Funnel, по-скоро Lead Generation, когато става въпрос за Middle of the Funnel и по Conversion Focus, когато става въпрос вече за купки. Като им разглеждам реквайрментите, виждам някои, които наистина се откоряват. Едно от тях е, че искаме някой, който да работи с нас, а не за нас. Това означава, че искат някой наистина отговорен, който да се присъедини към екипа им и най-вероятно търсят дългосрочно такова взаимоотношение. Ето точно тук дори отдолу може да видим, че търсят Contract to Hire Opportunity, нещо, което ми се допълва с това, че казват искам да работите с нас, а не за нас. Когато ви напишат нещо от сорта на 24-48 часа turnaround, това означава в повечето случаи, че просто очакват вие да сте активни и онлайн в този период и да може да отговорите на тяхно съобщение и съответно да предоставите следваща вариация, следваща ротация на фидбак луп. Тази обява виждам, че дори няма толкова много предложения изпратени, което даже ме очудва малко, защото обявата изглежда доста читава, така че със сигурност е пропусната възможност за тези, които не са аплайнали. Ти очак ли си? Преди да продължим с втората обява, искам да се представя за тези, които са нови в каналът ни. Аз се казвам Станислав Славев и съм основател на AsamFree, първото място в България, което развива фрилансъри. Потърсете и други видеа в канала ни, ако вие сте заинтересовани по темата да бъдете по-добри с фриланс, не само в видеообработката. Сега да продължим към втората обява. Втората обява, която ще ви покажа, става въпрос за създаването на промо видео. Това е промо видео в случая на клиента, ами те искат всъщност някакво 5 до 10 минутно видео, което ще е портрет, т.е. вертикално видео, което ще бъде показано на рецепцията, т.е. в някакво физическо пространство, където най-вероятно ще идват техни гости и съответно искат видео, което ще покажат най-вероятно голям екран, което да се лупва на всеки 5-10 минути. Ще показвам микс от видеа, които вече са направени и тук това, което виждам е, че подхвърлят, така насочват, ако вие имате Envato Subscription, т.е. да може да сорсвате вие сток материали и по този начин да сглобите видеото. За тези, които не знаят какво е Envato Subscription или Envato Elements, всъщност е една платформа, която позволява да теглите най-различни вид асети, видеоефекти, бекграунд музика и така нататък. Не осърно, бе, брат, как осърно ще ги ползваш? Не се ползва осърно. Ползвам ги много и са супер. Не са ми платили за това, че ги пушвам тук, но ако ви искате да се занимавате сериозно, то една инвестиция в Envato Element със сигурност би ви донесла повече възможности. Мислете си го, ако имате тази възможност. Връщайки се към обявата, виждаме, че заплащане всъщност не е малко, варейки от $100 до $110 на час, което всъщност клиентът е задал и съответно търсят експерт. Сега, предвид естеството на работата, тук се чудят дали не търсят някой, който да го свърши цялото това нещо за $100 или наистина са си го сложили по час да се случи. Според мен и двете неща са възможни, наистина, ако клиентът се е объркал и е решил, че това е крайната цена, не е видял, че е слагал часова ставка, може да се получи по този начин, но и от друга страна, един доста опитен видеоедитър може да сглоби това видео сравнително бързо и качествено, а според мен точно това търсят те. Тук виждаме малко повече кандидати са аплайнали за обявата, най-високия бит е $100, average 70 и най-ниският 10, някой иска да се пусне по парзалката и да вземе един хубав проект на ефтин джоса. Отиваме към третата обява, която всъщност е малко по-различна. Бюджета за тази обява е $1000, търсят експерт и е фичърната.
отново ми показва, че всъщност клиента е по-интересен и по-сериозен, защото хората, които търсят лоти анимации за техните вебсайтове, означава, че всъщност инвестират в вебсайтове и това всъщност не е много често срещано при артисти да могат да го правят, затова разбирам, че търсят и са инвестирали с фичърната работа, за да намерят по-добър специалист. Нека да видим за какво става въпрос. Търсят се илюстрации с лоти за лендинг пейдж. За тези, които чуват лоти за първи път, това е така, да ни прекарам глупости, технология, която ни позволява всъщност да интегрираме анимиран секвенс в веб браузъра. С други думи, по подобен вид се получават готините анимации в Apple сайта, примерно, където скролвайки там колонката се разтваря, после се събира, после изкача нещо друго и така нататък. Та по този начин ние можем като видео едитори, motion артисти да подготвим такава анимация, да експортнем, всъщност има плагин в After Effects, който директно може да експортне лоти анимация. Чрез този плагин експортваме лоти анимация, след това го предаваме всъщност на веб хората и те така го интегрират в вебсайта. Искат 4 анимирани диаграми за техният лендинг пейдж, като тези анимации трябва да показват комплексен workflow, процес, концепции и също трябва да отговарят естетично на сайта им. Казват, че ще изпратят 2 страници в което е страхотно и хубавото е, че са дали екзампали на сайтове, които така те се дронват към, харесват им нещата там. Харесвам това, което казват, we're super easy and fun to work with, straightforward project, no scope, предвид си естеството на работа, което виждам, наистина предполагам са някой готин клиент, за което ще е удоволствие да се работи. Тук забелязвам, че си търсят някой contract to hire, което не се така описват добре в самия проект, но по-скоро ако един вид се намерят наистина човек, с който да бачкат дългосрочно, ще го наемат на проектни бази. Виждаме, че активността не е много висока за тази работа, но от страна на клиента те са активни, т.е. наистина си търсят човек да започват работа. Преминавайки към работа номер 4, в която всъщност търсят някой за визуални ефекти и тук фокуса пада върху музикално видео. Т.е. клиента тук иска за $800. $800 ли бе, брат? Много добре. Какво искате вие? Да Винчи, Rotoscope. Да работи с някой експерт, който да му подпомогне в създаването на брутално музикално видео. Тук казва някои от ефектите, които ще има motion blur, highlights, color changes and other edits. Тук според мен не е много правилното място той да казва какви ефекти ще включва. Ако е така креативен директор, самия човек може да зададе насока, но по принцип това вие ще го видите как най-добре ще се случи. Не е огромна активността за тази обява, търсят някой от Америка и Европа, което предполагам означава просто по-straightforward комуникация, че очакват с човека и така. Виждам обаче, че тази работа вече не е available, не знам защо се е дропнали, предвид, че има така доста добър hire rate. Може би са намерили човек извън платформата, но отново е един пример, в който всъщност хората търсят подобен вид работа. Виждал съм всъщност не малко точно конкретно за визуални ефекти за различен вид музикални видеа, които са за изпълнителя. Стигнахме и до петата последна работа, в която насоката е всъщност YouTube този път. Клиентът всъщност е YouTube Automation Company, което се среща изключително често в момента в Upwork, а именно така наречените Cash Cow Channels, YouTube Automation Companies, т.е. агенции, които имат множество видео едитори и основният им продукт е всъщност да правят видеа за YouTube с цел монетизация. Този пример с клиента е същият и какво казват тук? Търсят някой, който да се присъедини към техният екип и мигновено отиваме надолу и виждаме отново възможност за contract to hire. Търсят експерт, предлагат от 20 до 40 часа по часова ставка, което не е свръх много като сума, но същевременно търсят някой дългосрочно и става въпрос малко или много доста
такива часове да се трупат, така че ако вие примерно започнете подобна работа, то тези часове ще се трупат и всъщност бюджета може би ще излезе окей за вас предвид дългосрочността. Дали са примери на каналите, за които най-вероятно се таргетират като контент, като views, като keywords и така нататък. Това е страхотно, защото вие може предварително да видите типажа стил, който те искат и по този начин проактивно да ги апрошнете дори във вашия пропозал. Знаете, задължително с Loom, в вашият Loom да покажете всъщност някаква техника, която вие имате предвид за самия edit, която техника да прилича на видеята в тези канали. По този начин те ще си кажат, окей, човека е влязъл, разгледал е видеята, знае за какво става въпрос, знае как да сорсва кадри, знае как да ги сгубява, знае какво искаме и съответно биха били много по искащи да работят с вас, защото вие сте им показали конкретика, защо вие да сте този човек. Клиентът изглежда нов, но същевременно Payment метода им е верифициран. Не мисля, че е така фейк обявата, предвид, че просто клиента няма история. Виждам тук надолу, че също има допълнителни 5 въпроса, което според мен показва, че клиента иска конкретна информация да получи от вас спрямо вашия талант и опит и тези въпроси ще му спомогнат за това нещо. Тоест, с тези въпроси той ми показва, че наистина е сериозен, а не е просто тук да си губи времето. За мое очудване няма огромна активност в тази обява. Виждаме, че те са изпратили всъщност доста инвайти и интервюират вече немалка част от тях или по-скоро хората от инвайтите са им отговорили, затова се показват тук. И тук искам да направя една бонус всъщност обява, която отново е свързана в YouTube. Няма да я казваме 6-та, но просто като вариация на търсенето на тази 5-та обява. За какво става въпрос? Ами става въпрос отново за YouTube, но тук не е за работа с YouTube Automation Agency, т.е. да правите множество най-различни вид видеа за най-различен вид клиенти и теми. Тук става въпрос да бъдете YouTube видео едитора на спортен канал, който е с фокус бейсбол. И ако скролнем надолу, ще видим, че предлаганата сума от тях е $1400. Търсят експерт и най-вероятно търсят някой дългосрочно. Ето отново доказателство. Каква е основната разлика от предната обява? Ами, според мен този клиент е една идея по-добре, с който да се работи, защото в предишната обява тя, макар и да е хубава, тук хората гледат основно цена за произведено видео и дали вие може да влезете в тази цена със съответното качество. Което честно казано рядко се случва и има много YouTube Automation Agency-та, много Cash Cow Agency-та и така нататък, които всички искат да едитват като MrBeast, като Иман Ганджи, като не знам си какви канали за 40 стотинки на ден. Общо взето, което наистина не се случва и наистина е трудно да се намерят читави такива клиенти, ако си фрилансър и съответно е трудно ти като клиент пък да намериш читави фрилансъри, просто защото не ти излиза рентабилно да плащаш много скъпо за такива видеа, освен ако вече не си се установил като бизнес. А повечето са някакви wannabe-та, които те първа влизат в Upwork, мислят да си правят някаква Automation Agency, защото са гледали някакви гурута или са им купили курса и общо взето доста е пълно с такива в Upwork. Но за разлика от предната обява, тази всъщност фокусира върху работата с един бизнес, една тема и екип, който най-вероятно ще ви цени повече дългосрочно. Трики поинта тук е, че търсят някой с познания в бейсбол и най-вероятно интереси към този спорт. В България това не е много популярно, затова ако вие нямате този интерес, може би не е точно за вас тази обява, но пък същевременно, ако имате, то вие може да сте страхотен кандидат и да се отличите значително от другите кандидати. За да разбера, че видеото ти е харесало, трябва да оставиш лайк, иначе наистина няма как да се случи, а пък и защо не. А от друга страна, сподели го на хора, които имат интерес към видеообработката и съответно се чудят как да изкарват повече допълнителни доходи. Чао и до следващото видео!